Здравейте! Казвам се Кирил Йовев и това е моето второ видео за Joomla, в което ще ви представя системата. Joomla е платформа за изграждане на уебсайтове. Тя е с отворен код, което означава, че вие можете да правите промени по програмния код, без да плащате лицензии или каквито и да било такси. Съдържанието в Joomla се съхранява в база данни. Например, текстове, потребителски достъп, категории, менюта, компоненти, езици, пакети и така нататък. Това се прави с цел по-удобно управление на системата. Още от първата си версия, представена през 2005 година, разработчиците на Joomla се фокусираха върху подобряване на потребителския интерфейс и създаването на нови, иновативни функционалности. С Joomla можете да създадете всякакъв тип уебсайтове, фирмен каталог, онлайн магазин, видеогалерия и така нататък. Единствената граница е вашето въображение. Някои от най-големите световни марки ползват именно Joomla. Такива са MTV, iHop, Harvard, Linux и много други. Освен, че Joomla е безплатна и с отворен код, тя се учи бързо, лесно и приятно. Освен това, можете да разширите нейните вградени възможности, инсталирайки някои от хилядите безплатни или платени допълнения. Например, шаблони, модули, компоненти, добавки, езици, пакети и други. За тях ще поговорим по-нататък, а с вас ще се видим в следващото видео.